Не е само обнабиването в участъка, все пак има си, те си излежават и присъдите, които имат осъдителни присъди и така нататък, но пак казвам, това не е само срещу лекарите, това ще бъде срещу всички медицински специалисти. Защо е допуснато да се стига до тук? Защо няма адекватна охрана в болницата? Обикновено са едни хора на възраст, които просто съдят близо до регистратурата и отбелязват кой влиза, кой излиза. Не бих казал, че въпросът е толкова до охраната в болничните заведения, колкото до това, че в самите болници има така значително облегчен, разрешен достъп до здравното заведение. А защо е така? Защото там има техника за милиони. Да, но там има болни, при които идват близки, оказва се помощ на много спешно или неотложно болни. Тоест, ние не можем да ги ограничим да сложим някой на портала въоръжена охрана и той да казва, вие сте болен, вие не сте болен. Това просто не може да се случи.